нас един браснар. Каза си Киро, държи браснарницата в обеля и бутонец. Чето това му е било мечта, това му е кеф, това иска да прави. Сега ще ви запозна с него. Надявам се всичко, което съм намислил да се получи. Спреме заедно кафе. И ето е браснарницата, ето е колата, ето е бензиностанцията. Цък. Така, хора, вече сме в браснарницата 2, чакаме да дойде собственика Кирил Малаков. Здравейте, аз съм Кирил Малаков, намираме се... Чуден си приятел на Жокера. На Жокера? Да, ти си тия магически неща, откъде изкочи, бе? Така, тук. Аз казвам Кирил Малаков, намираме се в браснарницата 2, Обеля. София, Обеля, срещу бензиностанция Интерспид. Само ти да видим какво правим тук тебе, добре. Няма кой знае какво да правим. Път се намерим в разговор днес с тебе, добре? Не причинаш да такова, да ме тъмкаш от искаш. Телевизор! Чакай, Можеш ли ми разкажеш малко за тебе? От София съм. Така. Занимавам се с това нещо от грубо 6 години. Това е втората ми браснарница. Другата браснарница, ако не се лъжа, ти е на бутонет. Да, точно така, в квартала, който за домашни любимци гледаме крокодили. Полуметров нилски крокодил се отглежда в дупка на 100 метра от жилищен блок в столичния квартал Бутонец. Да. Там е втората ни, т.е. там е първата ни локация, тук е втората ни. Надяваме се да имаме и трета. Преди около 6 години, така, малко преди да дойде пандемията, отидох при моя си браснар. А кой той? Казва Ако не е тайно. Не, как? Той е, мисля, че е Равин. Рави се казва. Рави? Рави се казва, долу на Симеон. Ага. Долу на Симеон. Аз трябваше да се пострижа, защото когато дойде пандемията, трябваше да работим нещо. Ага. И за да изглеждам добре на интервюто, трябваше да карам пица. Пица? Да, пица. По това време имах един джип. Малко беше странно, но трябваше да ходя да карам пицата с джип. Смятай. Да, към, нали, за интервюто да изглеждам така да ме приемат на сериозно. Да. Ще отида при моят човек. Аз по това време имам двама браснари, между другото. Единият е Рави, който в момента е в Англия някъде. Значи момчета е от там. Рави. Ако го гледаш това Рави, поздрави от Киро. Другия е моето братче Асен Младенов. Асен Младенов е един, Налбантов е друг. Да. Асен Младенов е... Ето, показваме ви сертификати, да видите кой е. Това е другия ми браснар. Но по това време отидох при Рави. Така. Казвам ти, до тогава не знаех как се държи машинка. Дори и ето това. А това какво е? Шейвър. Ага, шейвър. С него правим двойна нула. Гладко, готино, мекичко. Като бебешко дупе. Добре. Отидох там при него. Винаги е така позитивен, готин. Знаеш как е в браснарските салони. Состригаме, оправяме, обаче човека не беше в настроение. Пушихме по една цигара и той тогава ми сподели, че трябва да напусне нашата държава. Ами, доколкото знам, да, няма да забравя никога, беше вторник. Денят беше вторник. Денят беше вторник. Денят беше вторник. Една голяма зима. Не беше зима. Голям сняг. Не беше зима. Аз влязох във филма. Не. Беше вторник. Пушихме по цигара отвънка, той след цигарата ми каза, чакай, нали, за малко. Странно. Вижте хора, това е много странна история. Ага. Но е истина. Влезам довътре, нещо говори с баща си. След малко излиза, пушим по още една цигара, плащам си по стрижката.
И той ми каза, Киро, нали, аз събота е последния ми работен ден и напускаме България. Знаеш колко се обичам салона, така. Викам, да, какво правите в салона, нали? Какво ще се случи с този салон? Имаш 5-6 дена, колкото там. И той вика, не знам. Единственото, което мога да направя в момента е да ти го дам. И аз такъв как на мен, приятеля. Единственото, което мога да правя в този салон е да отключа и да заключиш. Да заключи и да измета. Нали? Да, човек. Това нещо е доста скъпичко. Да. Нали? Вече знам колко пари е, нали? Но и тогава ми изглеждаше, че е ефтино. Ами още на другия ден звъна на моя приятел, т.е. втория ми браснар, нали, Асен Младенов, и му казвам, братко, слушай сега, тук е един салон, така, направо, веднага направих схемата, обясних му какво искам да направим, поканих го за съдружник, поканих го да го работим заедно, нали, в началото той като браснар да работи, с времето аз покрай него, каквото видя, каквото, нали, знаеш, той за нея се краде. Да. Говориме. Той го казва в неговия салон тогава по това време. Показах му го, качи го в колата, отидох пред салона, гледа го, разглежда го. И се съгласи. Супер. Съгласи се, дойде, почнахме да го работим двамата. Началото пак казвам, само той се сриваше. Тоест, нали, аз се уча, ама тогава имаше 6-7 места вътре в този салон. Той беше доста голям. Ага. Вече е пандемия, нали, окей. Само кучета навънка. 2-3 стола, които работеха. След това още един. Така виждаш, че аз имам доста татуировки, нали? Да, като мен. Тогава пак не хрумна други идея. Имахме едно друго отделно помещение, в което Така че сте искали да правите това. намерихме татуист, който дойде и работеше с нас. Да. Докато са бръснат едните други. Да, има така там друга стая, в която си беше като студио направо. И разбира се, познайте кой се е татуирал най-много. Не, твоите последователи да напишат после. В коментарите. Да, моят съдружник реши, че ще прави академия, както за днешен има една от най-добрите академии в София. Не, един моят приятел не се хвили зад камерата. Ела. Приятелите, ела. Ето го, това момче. Здравейте, драги зрители, мили хора, драги симпатяги, последователи, непоследователи, интриганти и неинтриганти. Приятел ми е, Цветан Савов Алес съм. Това е официалният син на Пабло Ескобар, ама той не знае. Добре. И тогава ми хрумва идеята за Браснарница. браснарница. Супер. Така да почне. От една професия Скачаш в друга. скачам в друга, ще бъда честен с тебе, Марто. Когато бях при това момче Рави, Да. аз тогава имах 36 лева, приятелю. 36 лева. 36 лева. Тогава пострижката беше брада. Ще 30 лева беше. Не. Брада и коса тогава беше... нали, знае да чувстват? Всички последователи тук на Марто Джи. Цика с ним ще. Така. Аз с 36 лева имам салон за хикс пари. Имаш ли любим изпълнител, любима музика? Да навлезе малко в моята част. Добре, влизаме. Това за България говоря. За България говорим, да. За мен не само като изпълнител. Знаме, че не е Марто Джи, той е малко... Не, Марто Джи. Не, чакай, стой. Значи, не само за България, стой. Като цяло ми е любим изпълнител и човек, от който аз съм научил доста, мога така да кажа. Интересно ми е да видим кой е този човек. Добре, ето направо ви го показвам. 100 кила. Я, цели се на 100 кила. Тя се отказва. Марто! Не пипай, Марто! Да, на мен пък ми е показал някои други неща в живота, които са, нали, много важни. Като отношение с хората и така нататък. Аз много съм научил от него за тези неща. Сега странно малко, нали? Някой ще каже, нали, какъв е то? Така хора. Да, пробвам ли да позна? Айде. Ендо, да. Ендо. Така ще покажа.
Ето това ми е от него. Така. Ендо скоро стана тото и скоро мисля, че вече има година-две. Може и повече да са. Да. Той имаше група DRS, Да. за който не знае, повечето от моите последователи са малки. Ма нека да цъкнат в YouTube, той YouTube е за, нали, за да разгледаме. Написнете да видите който не знае кой е Ендо, написнете да видите който не знае кой е 100 кила, написнете да видите... 100 кила няма човек, който после... Написнете да видите кой е Марто Джи. Не. Натиснете да видите първия му влог на Марто Джи. И сега ще питам пак нещо за 100 кила, защото си толкова голям фен. Според тебе, новите му песни харесват ли? Липсва ли ти стария кила? Ай, така ти го кажа. Харесват ми, виж, харесват ми. Липсва ми стария 100 кила. Въпросът е такъв сега, че когато си харесваш един изпълнител, ти ще го харесваш каквото и да направи. По принцип е така. Виж, каквото и да направи, ти като го харесваш този човек като изпълнител, като човек, като артист, като какъвто искаш си избирай, нали? Да. Ти ще го харесваш, дори да почне да прави и класика. Между другото, ние работиме с тези продукти в нашите браснарници. Това е марката, да, това е марката, с която ние работим. Стоп! Какво стана? Стоп! Лайк, абониране, шерване. Добре. Екшън! Кирил я беше споменал, че имаш семейство. Ако можеш да ни разкажеш, ако не ти е проблем. С моята съпруга се запознахме преди доста време. Ето как. Да. Никога не съм те питал дали сте Да. фени. Това между другото наистина е така, Киро мога да потвърди. Точно така. По принцип не влизам в личното пространство. Бяхме и двамата много малки. Аз имаме едно момченце. Макси? Да, си ме питал. Как Не е голям фен, да, Макси. Добре, колко време бяхте гаджета преди да се ожени? Помниш ли? Имаш и спомни. Около 3 години може би. 3 години. Сега тук вече и жена ми ще влезе да напише един коментар. Дай Боже. Да. Браво, 3 години, добре. И сега вече сте женили колко? 10 години? От 2015. Много поздрави на градината тук. Правим много поздрави за сега ще ме градината. бръснеш и спирам да говоря. Да. Правим много поздрави за градината. Той е мой човек. Трябва да си намерите някакви хора, на които да поддържавате, но да са свестни и читави. Нищо против никой. Така е. Нищо против никой. Но, примерно, не може да... Няма да казвам имена. Да. Даден е изпълнител и ти сега да искаш да си като него. Може не знаете кой е Слим, ама аз сега ще запея с... Но не знаете да пееме с Марто Джи неговата песен. Пееме, коя искаш? Притъва. Коя искаш? Най или... Добре, няма да пее, не намерете си. Понеделнички обичам да стартирам безделнички, знай. От понеделнички обичам да стартирам безделнички, знай. Така че, повечето от вас не го знаете, но... Виж сега тези хора. Люкаме Сенке, си мислиме, че деме яки. Стоп! Знаете ли кой е първият рап певец в България? Да. Само облигни за И малко. друг път съм го казал. Да не стане законен браснарница с браснач. Марто Джи година. Марто Джи годината слуша, ама слуша и... МБТ, Марси. Ами не казваме какво слуша, не. Малко да то се изжиме. Сега искам да те покана пак след 5-6-10 влога, които ще направиш сега, за напред. Пак да дойдеш, без да те постригвам обаче, ще седем там на моето диванче И си говорим. и си говорим за някакви други неща, които са по-важни За живота. за живота и за мен лично. Аз това искам, нали, така, темата, която ще говорим още от сега. Тя ще е за подрастващите. Аха. Как трябва, нали, ви се дава пример в любовта. Добре, натъхнат съм. Да, за това... Дори да не ми се получи, аз пак ще дойда, пак ще Да. И ми е се тази да ще го гледат. Така. Това си ми остава за нас. Така че след около 7-8-10, там колко си прецениш ти, да очаквам пак да дойдеш в браснарницата. Или 2. 3. Беше минало приятно, не? Също аз бях Марто Джи, това е Кирил Малаков. Браснарницата.
за отделеното време, за предпоската, за всичко.